Над 30 убити и 100 ранени при ракетен обстрел на гара в Украина. Данните са на Държавната железопътна компания. Краматорск е една от най-источните гари, която все още функционира в Украина и е един от пътищата за евакуация от страната. По време на обстрела на гарата е имало хиляди хора. Паднали са две ракети. Поред железопътната компания, вчера в същия район са били блокирани три влака, превозващи евакуирани хора, след като е бил нанесен въздушен удар по линията. Русия обвини Киев, ч атака. Според Министерството на отбраната са използвали жителите като жив щит за защита на позициите на украинските въоръжени сили. Атаки и срещу град Бородянка с северо-западно от Киев. Украинските власти съобщиха, че са били открити 26 тела под две рухнали сгради. Генералният прокурор обвини руските сили в убийства и мъчения на цивилни. Киев обвинява руските сили, че са нанесли въздушни удари срещу Бородянка преди да овладеят града. Русия отрича да взема на прицел цивилни. В поредното си видеообращение Володимир Зеленски изрази признателност заради решението да се отстрани Русия от съвета за правата на човека към ООН. Той подчерта, че положението в Бородянка е по-тежко от това в Буча. Започна работа по на развалините в Бородянка. Положението там е значително по-ужасно, отколкото в Буча. Има още повече жертви от руските окупатори. И какво ще се случи, когато светът научи цялата истина за това, което руските воени направиха в Мариупол? Там, на почти всяка улица е същото като това, което светът видя в Буча и други градове в Киевска област, след изтеглянето на руските войски. Същата жестокост, същите ужасни престъпления. Десет хуманитарни коридора са отворени в Украина днес, за да бъдат евакуирани цивилни от някои от най-пострадалите от войната градове. Един от маршрутите води от Мариупол, който е подложен на особено ожесточен обстрел към Запорожие. Предвижването е възможно само с лични автомобили, посочва заместник министър-председателят на страната. Украинските и руските въоръжени сили обаче се обвиняват взаимно в саботиране на евакуацията на цивилни. Междувременно, но председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайан е на среща днес в Киев с президента Зеленски. Целта на посещението е да изрази непоколебимата подкрепа за Украина в борбата и с руската инвазия.